човек, какво го галиш, бе? Бепчето. Бепчето. Стой! То съм много лост, няма. Си много силен, бе. Все съм химия. Какво, бе? Искаш едно барче? Ай, хващаме се. Дам ти 10 кг аванс долу, бе. Айде, аз влизам. Дам ти аванс 30. А, да, да. Искам поне 40. Как 40 ти дигаш 100, 120, аз трябва да имам 120, 140. 35 аванс. Окей. Кошер! Гери, какво става? Решила съм да подкрепям теб. Много ясно, това е правилен избор. Аз си казвам, че новия лос ми върви. А що си облечена така? Много е добро. Харесва ли ти униформата ми? Като някакъв американски колежански филм, много яко. Не те ли малко толкова става шалчето? Това шалче от нените, бе. Рекламира си го, пак не си разбрал. Много е добро. Те, ара ще дигам. Добре. А ти? Да. О, шо, ер, кошер! Щом съм ти казал, ще слушаш. Ще го направиш. Така. Слушайте сега внимателно всички. Разпределил съм задачи за всеки. Така. Сестра ми, ти ще се оправиш с кафенето. Да е изрядно. Да има. Напитки. Протеинови барчета. Всичко. Гоним голям оборот. Нали? Да. Даниеле, тежестите. Всяка една тежест на съответното място. Разбрали? Берти Клёп, вие се погрижете подиума да е изряден. Перфектен подиум искам. Шкаф, спокойно, всичко е готово. Спокоен съм? Да, спокойно. Много съм спокоен. А магнезия какво прави там? Абе. Както и напитки не виждам, сестра ми. Ама аз колко пъти да кажа, че тия неща се правят преди състезание? Сега е преди състезание. Добре. Кошер, ти какво ще правиш? А, кошер, какво ще правиш? Брат, ти по-добре почивай. Еми ще почивам. Ти що се облека като проститутка? Това е новата ми униформа. Подкрепям кошера. Знай. Да, супер. Аз и без това по-добра задача не бих ти избрал на тебе. Добре. Само се успокоя, че караш много напрежение. Много съм спокоен. Стига по-спокоен. Чакам малко. Трани това, къде го видях план? Абе, може да има малки деца. Не е окей да гледат някакви голжини. Чакай, стой малко. Нали ден ще трябва да ни мотивира? Аз ще те мотивирам. Много си... различна. Различна? В хубавия смисъл на думата. В хубавия? Съжалявам, че не мога да остана до края на състезанието. Не го мисли. Да си изкараш хубаво в Рима. Кошер, хубаво, пръсти изтегли! Бърто, много яко. Много яко стана. Много по-здрав от преди. 100% взима нещо. Здравейте и добре дошли на всички. Много ви благодаря, че отново сте тук заедно с нас, за да подкрепите
тези млади хора, които днес решиха да се престрашат и да участват в това състезание. Вярвам, че те ще дадат, ще покажат всичко това, което са способни, за да не ви разочароват и днес, както винаги. Но нека да се върнем към събитието, за което сме дошли. Начало на състезанието.